Добра среща, скъпи приятели! Съвсем в края на този месец, на 29 юни, Светата църква чества едновременно паметта на великите апостоли Петър и Павел. Народното название на празника е Петров ден. Това е един от най-тачените летни празници в традициите на българския народ. Именно за него ще ви разкажем днес. Разбира се, ще ви предложим една традиционна рецепта за празника – пиле по-петровски. В минутите на рубриката Етнонаходка ще имате възможност да научите много за занаята гранчарство през погледа на децата от детска фолклорна група Балкански букет и детска фолклорна група Прилски звънчета от града Прилци. Но нека сега първо да уважим именниците. Първото фолклорно изпълнение за днес е нашият специален поздрав към тях. Да се честити всички с имената Петър, Петрана, Камен. Да ви е честито името. Честитя празника и на всички, в чието селища днес се прави събор. Точно на Петров ден в десетки български села и градове се вдигат така наречените Петровски събори. Залюби! След първата народна песен за днес, сега следва кратък разказ за Петров ден. Как се празнува Петров ден? На първо място трябва да кажем, че на този ден е била забранена всякаква земеделска работа. Това давало възможност на старите българи да отбележат деня подобаващо и с спокойно сърце. Преди самият празник обаче се спазва Петровски пост. В този период се налага с въздържание с религиозно-нравствена цел от блажна храна. Употребата на постна храна е умерена. На самия празник всички трябва да отидат на църква. Отслужва се света литургия в памет на апостолите Петър и Павел и едва след нея се обявява края на поста. По обичай в черквата се носят петровски хлябове и ябълки-петровки, които свещеникът осветява. След това се раздават на роднини и съседи. Петре! Петре!
така, продължаваме с разказа за Петров ден. Малко по-рано в предаването споменахме за Петровския пост. От него се отговява с Петровско пиле. Други традиционни храни са ябълките и колаците, осветени в църквата. На Петровденската трапеза се слага и баница с масло и сирене. В следващите минути ще имате възможност да проследите една стара рецепта от Сухиндол. Ето как там приготвят пиле по-петровски. Готви госпожа Ценка Стоименова. Нека да се представите сега за нашите зрители и да кажете какво ще готвите. Казвам се Ценка Стоименова и съм секретар на Народно читалище Трезвеност 1870, град Сухиндол. Днес ще ви представя рецептата пиле по-петровски. Защо избрахте тази рецепта? Да, ще разкажа историята на тази рецепта. На времето, на 12 юли, това е от моето детство, аз съм го запомнила този празник, се празнуваше голям събор в Сухиндол и тогава традиционно се колеше това пиле петровско, би трябвало да е петле и да е пропяло. Не се коли петленци, което не е пропяло, тогава са и първите зеленчуци. До Петров ден не се яде пиле, така ли? Ами, така знам, легенда ли е, история ли е, така ми е разказвала моята баба, така го знам и аз. Не, че го спазваме сега, защото вкъщи вече си отглеждаме бройлери и когато станат си ги колиме, дори ако беше предаването през юли месец, пиленцето щеше да бъде от нашия дом. Но сега сме си го купили, за да покажем рецептата. Да. Нашата църква в Сухиндол също се казва Свети Петър и Павел. И въпреки, че традициите не са същи, сега празнуваме на 29 юни. Повечето в Сухиндол се готачам този празник Петровден на 12 юли. Моето семейство също, защото имаме именници. И затова днес съм решила да ви представя тази рецепта. С удоволствие ще проследим как се приготвя пиле по-петровски, по-сухиндолски. Кои са продуктите, които ще използвате в тази рецепта? Ами основно е пилето. Картофки, но сега няма как да намерим, а те трябва да са от тия ранните малките картофчета с едно хубаво арпаджиче и като си сипиш в чинийката портийка пиленце с разни топчанца отстрани е много хубаво. Картофките, арпаджик, лук, доматен сос, като подправки слагаме дафинов лист, чер пипер, червен пипер и тарус. На много места си го казвате страгон, ние при нас казваме тарус. Сол и захар, виждам. Ами да, кое ястие става, никое ястие не става без сол, а когато се сложи домат на ястие, трябва да угасиме с малко захар. И с какво се започва? Ами ще започнем с нарязване на пилето на порциики. Така. Ще го нарежем, ще го запържим и след това ще го извадиме, за да продължим с останалите продукти. Ще мога ли да се справя? Със сигурност. Искате ли помощ? В домовете, като си отглеждаме пилета, стават и по 4 и по 5 кг. Да. Бройлерите. Ама това е по-мъничко крехко пиленце. Трябва да се справим. Пък и две жени сега тук. Със сигурност. Тук искам да кажа на нашите зрители, че представителите на танцова група Гамзовяни днес и ще готвят, но и ще разказват, и ще танцуват. И цялата серия ястия и изпълнение ще бъде излъчена на две части тази седмица и следващата седмица, уважаеми зрители, така че гледайте фолклорна трапеза. Сега да научим малко повече за този танцов състав. Кога го създадохте? Танцова група Гамзовяни е създадена през 2013 година, както тогава стана модерно по това време да се създават такива клубове за народни хора. И ние, нали, да не изоставаме от другите, все пак читалището ни тая година става на 150 години. Юбилей, юбилей, да. Благодаря. Празнуваме го на 1 ноември. Тогава е създадено от
нашите създатели. Основател е даскал Васил Неделчев от Бяла черква. Една година по-късно читалището получава името си Трезвеност от сподвижника на Васил Левски, Матей Преображенски, Меткалото. Му дава името Трезвеност. Искам само да кажа, че това Трезвеност няма нищо общо с виното. Няма нищо общо с нашия лозарски и винарски край. По това време, когато се създават революционните комитети, най-удобните места са били читалищата. И когато се създава в Сухиндол читалището, тогава една година, когато Миткалото е дал името, казва така: нека сухиндолци се събудят и отрезнеят и разберат мястото на борбата, за да се достигне до свободата. Това значи трезвеност. Това е смисъл. Да, с виното и с алкохолното опиянение, че да изтрезняваме. Така, нарязахме си пиленцето. Сега ще сложим мазнина в тенджерата. Ще изчакаме хубаво да стигне необходимата температура, за да може да си запържим хубаво пиленцето. Ще го извадим обратно в чинията. След това ще запържим лука. Ще върнем пак пиленцето вътре. Но нека едно по едно ми случи. Вероятно, танцовата група е една от най-новите формации, които имате към читалището. А иначе каква друга дейност развивате? Други състави? Нашата дейност е целогодишна и разнообразна. Освен танцовата група, която ви казах, че започна първо като клуб за народни хора, имахме около 30 младежи. Обаче ние в читалището винаги сме имали танцова група или танцов състав. На времето имаше повече младежи, по-млади хора. Сега е група, защото започнахме с 7 човека. И тях хората не ги задоволяваше. А и ние правим големи представления, концерти, канят ни по други места да участваме. И те се самоусъвършенстваха и започнаха да учат разработени танци. Кой ги ръководи? В момента хореограф на групата е Теодора Костова от град Велико Търново. И така започнаха първо с хорцата, после вече с разработените танци. Да, участие не само на наша сцена, международни участия имат, много награди, ходят на много места и освен тях имаме смесен народен хор, с който също ходим на много фестивали. Тоест дълги традиции. Абсолютно, да. Много по-дълго годишен от танцовата група, която е от 2013. Но преди това ние винаги сме имали танцов състав. През годините винаги е имало танцов състав. Но хора си е на първо място. Той си е с най-големи традиции. Там участниците са по-възрастни хора. Много награди. Почти навсякъде завоюват първите места и някак си са станали като оплаха за другите състави, като отидем и започнем да слизат от автобуса и почва, бе, сухиндолци идат, бе, сега какво ще стане с наградите? Сухиндолци ще обират наградите. Та добри са ни певците. Театрална група имате? Не? Театрална нямаме. На времето имахме театрална група, но тя вече няма как да се развива. Нямаме такива млади хора. Читалището няма отопление. Няма къде да репетираме. Обаче си имаме група за обичаи, традиции, скетчове и хумор, на които аз съм ръководител. Чудесно! Имаме си група за автентични песни. Имаме си група за стари градски песни, песни за душата. Имаме група за руски песни и танци. Имаме си вокална група за популярни песни. Пеем естрадни песни, шлагерни песни. Наистина голяма е дейността. Ами голяма е, да. Колко души живеят в Сухиндол сега? Ами може би около 1500. Малко ни е градчето, познаваме се един друг. И така. Да продължим с готвенето, за което сме събрали. Предварителна подготовка, няма месото, не го солихте. Не. Сега само ще го запържим. Малко му трябва, вероятно, само да се запечата. Да.
Вече казах, че нашите зрители в две предавания на фолклорна трапеза ще имат възможност да видят цяла серия сухинтолски ястия. Сега започваме с пилето по-петровски, но какво друго сте подготвили? Подготвили сме ви 6 рецепти, като всяка си има някаква история и е свързана с Сухиндол. Никой от рецептите не е избрана така произволно. Да. И всеки ще ви разкаже нещо за рецептата си, но те гъмзовяни са по-млади, много от нещата не ги знаят, така че ако те нещо не успеят да разкажат, аз ще допълня и ще разкажа. Защо, например, избрахте да покажем рибена чорба? Няма как. В долината на река Росица сме. Вие казахте, язовира е до нас. Няма как да няма рибена чорба. Дори ще имаме по-късна рецепта рибник. Също. Ще ви разкажа историята на рибената чорба, която на мен са ми я разказвали. Доколко е вярна? Не мога да твърдя. Преди да бъде готов язовира, да е имало язовир, тук хората по тая плодородна долина на река Росица се отглежда всичко. Домати, краставици, чушки, пътлажани, какъвто зеленчук. И хората са си готвили зеленчукова чорба, така се казва. Когато се построява язовира и хората почнали, я да пробваме, ако пуснем и риба в тази зеленчукова чорба, дали какво ще се получи? Пускат. Ама то било много вкусно. Значи, защо да едем само зеленчуците? Ами дайте да се сложим и от рибата. И така, благодарение на язовира, тази зеленчукова чорба, която се е произвеждала, е започнало да се слага рибка. Вече ние сме си я направили по сухиндолски, защото на много места по различен начин се готви. И сме чели различни рецепти. Някъде им слагат яйца, ориз, фиде, различни подправки. Но който идвал в Сухиндол и е опитал тази чорба, ми казва, че е незаменима. То всеки така се мисли за рецептите, но така, нашата си е най-хубава. Да. Уважаеми зрители, имайте търпение. Малко по-късно в това издание на фолклорна трапеза ще видите и как в Сухиндол се приготвя тази рибена чорба. Тук докъде сме? Побеля месото. Иска още мъничко. Още мъничко. Както за всяко нещо, така и за това ястие. По-хубаво е да бъде златистичко. Но все пак и с телевизионно време разполагаме, не като вкъщи да готвим с часове, бавничко на печката. Така че... Когато обсъждахме с вас рецептите, които ще изберете да включим в фолклорна трапеза, споменахте и друга много любопитна, баница с грозде. Нали? Вече споменах, че сте лозаро-винарски край. Да. Тук каква е история? Тази баница наистина е една сухиндолска измишлетина. Защото? Защо да няма? Има баница с картофи. Има с тиква, има с кайма, има с прас. И защо пък да няма баница с грозди? Ето, има и баница с грозди. Така. Прясно грозди ли се използват или стъпили? Да, да. Прясно е гроздито. Опитно. А кои са големите празници, които отбелязвате в Сухиндол, освен на Петров ден? Кой не знае, в цяла България най-големия празник Трифон Зарезан, който е и празник на града, обаче ние много тачим и Гергьов ден. Имаме специален обичай, ходим на кошарата, задояваме овцата, изливаме млякото в реката, както си е било на времето. Също така голям празник ни е Илин ден. Ние го правим на 2 август. Тогава представяме обичай, жетварски обичай и поднасяме на стопанин, който е придобил най-голям добив през годината, последните ужинати класове, брадата се казва. И си правим концерт, голям празник. Коледа също си правим. Имаме специална традиция да правим една коледна седянка. С фолклорен обичай, с посрещане на коледари. Наистина, това са много основните. Интересно звучи. Иначе през цялата година търчим по всички краища на България за участие. Дори сме имали участие по 2 пъти на деня. От едното място се прехвърляме на другото. Много групи наистина действат към читалището и дейността е голяма. Уважаеми зрители, пилешкото месо
вече е почти готово и следва да продължим по технологията на рецептата. Сега следва да го извадите, както казахте. И то ще поизчака, докато се приготвя другите продукти. Да, само лука ще задушим. Ще го запържим, нали, да си промени цвета. След това ще заредим всички продукти. Ще го залеем с водичка и го оставим да си какри. Голяма е тенджерата. Вероятно ще стане голямо и богато ястие. Нека да има. И той лекичко така да си промени цвета. И така се казва. Сега вече ще сложим сулчицата. Изглеждате уверена в това ястие, вероятно много пъти си го приготвя. Ами и не готвя по рецепта или да кажа, ами една щипка, две щипки, долу-горе си знам нещата. Искам да кажа, че освен лука, който сложихме, ето, тук сме подготвили и арпаджик. Ще изсипим, сега като сложим и месцето, ще изсипим и арпаджика. Той придава много по-друг аромат на ястието. Какво според вас отключи интереса на младите хора към танците? Вие самата казахте, че в един период от време и наистина е така, в България се появиха много-много такива групи. Какво ги привлече според вас? Може би първо, защото беше модерно. Но трябва да кажа, че в самата група имаше поне 5 танцора от преден състав, които са дългогодишни, които дойдоха просто беше заради модерното. Хареса им, обаче то трябва постоянство, упоритост и труд. Затова групата не можа да просъществува, то клуба, който беше клуб за народни танци, и останаха най-качествените. Да, от 7, сега са 12 човека, а мога да ви кажа, че някои от танцорите, които сега са в групата и играят сложните разработени танци на хореографа, който поставя, като дойдоха в читалището, влязоха с наведена глава и с 2 леви крака. А сега играят наравно с 2-3, които са основни, така по-добри играчи на групата. И това е, че имаме семейства. Това също е интересно. Семейства, да. Семейства имаме. А какви са по професиите? Различни. Имаме учители, имаме работници. Като навсякъде, като във всеки един състав. И при танцори, и при певци, и при артисти, професиите са различни. Имат си и други техни интереси. Но специално при гамзовяни те се оформиха като едно семейство. Те са заедно не само в групата, извън групата, празнуват се заедно рождени дни, ходят си по отделни събития, извън читалището, събират се. Просто те станаха приятели не само в групата. Нека е така да продължава. Да. Сега, да започнем. Връщаме да месото. Да, връщаме месцето. Не изчакваме повече нищо. Сложихме месото. Слагаме арпаджика. На времето фамилиите, семействата са били от много хора. Прабабата, дядото, бабата, внуците и едно пиле няма как да стигне за цялата фамилия. Било той на праст. Да, било и домашно. Та за това ще се сложи картофче, ще се сложи лучец, за да стане повечко сощи, повечко манджичка, да стигне за всички. Резервирането на пилетата съм чувала, че традицията изисква най-хубавото месо да се сервира първо на свекъра, така по старшинство. Та, за децата, крилцата. Ама... имало ли го е това в Сухиндол? Ами, имало го е, обаче днес, пак казвам, традициите не са същите. Първо за децата, а пък каквото остане за другите. Има ли деца, младежи в Сухиндол? Как се справяте?
Ами, намират се, не са много, но все пак след като имаме и средно училище в Сухиндол. Успяхте да го запасите. Да, след като има и училище, имаме си и детска градина, имаме си детска ясла. Тук чушка, морков не се слага. Само домат. Това е вероятно приготвен домашен сос. Да, да, да. Ето го. Черен пипер. Ето ги. Няколко зърна черен пипер. Няколко зърнца бахар. Ще сложим и две дафинови листчета. И малко тарус. Всяка домакиня знае, че след като готвим с домати, дали са на доматено пюре, салца, трябва да сложим и малко захар. Да угасим киселината. След като се добави всичко, да, се оставя... Да, сега с вода. Да. За колко време ще го оставим да къгре? Ами ще има 40 минути до час. Ще се наблюдава. Да, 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 да. Може ли този вариант на ястието да се приготви в гювеч, например, или тенджера под налягане? Айде да ги пропускаме тенджерите под налягане. Обаче в гювеча страхотно. Да. И е по-добре. По-добре, защото самото месце ще се запече, ще хване една хубава коричка. До тук е повече на яхница. С повечко сосче. Да има за всички. Така е. Уважаеми зрители, прекъсваме за малко рецептата, за да изчакаме ястието да добие пълната си готовност. На финала сме на рецептата Пилипа Петровски. Това, което остана, уважаеми зрители, да видите, е как ще се добави прясна подправка. Вероятно това е, да, магданоз. Това е магданоз. И нека да направим една порция, която зрителите да видят. Сега ще добавим и от магданоза. Ето сега как се виждат и арпаджичетата. Останали са цели. Да. И картофките ни, ако бяха летни, да бъдат и те кръгли топчанца, щеше да бъде чудесно. И така изглежда и ухае много добре това ястие. Благодаря ви, че споделихте тази рецепта с нас. Благодаря. Уважаеми зрители, имайте готовност да се запишете продуктите. Затова Пилипо Петровски, наготвено тук в Сухиндол. Пилипо Петровски. Необходими продукти. Пиле 1 брой. Лук 200 грама. Арпаджик 200 грама. Доматено пюре 200 мл. Дафинов лист 2 броя. Бахар 5-6 зърна. Черен пипер 5-6 зърна. Тарус и магданоз на вкус. Захар и сол по една щипка.
Световен шампионат по фолклор World Folk, шампионатът с най-висок ранг от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF. 14-то издание на Световния фолклорен форум ще се проведе от 28 август до 1 септември в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Вокални формации, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички възрасти и от цял свят отново ще се превърнат в радетели за мир в планетарен мащаб. Заповядайте! Днес в рубриката Етнонаходка ще ви представим занаята гранчарство. Ще имате възможност да научите за този, може би, най-древен занаят през погледа на децата от детска фолклорна група Балкански букет и детска фолклорна група Априлски звънчета от град Априлци. Художествен ръководител на децата е госпожа Милена Илева. И така, днес ще излучим отказ от етнографския ни филм «Фолклорното наследство на Априлци». Пожелавам ви приятни минути в балканския град Априлци. Нашата разходка продължава в работилницата на Петко Сомлев, майстор един от най-старите занаяти, познати от човечеството гранчарството. Според данни от археологически разкопки, още в началото на новожелязната епоха траките са познавали крашното гранчарско колело. Основата на този занаят е глината, от който са се изработвали красиви глинени съдове. Колоритът от шарки върху керамиката се постига по различни начини, но за тях и други тайни на занаята ще попитаме Чичо Петко. Благодаря. Добре дошли деца в нашето ателие. То е малко и семейно. Работим от 20-25 години заедно с моята съпруга. Аз съм завършил керамичен техникум 5 години в Троян. И след това съм работил 3 години в троянска керамика. Работил съм в керамичния цех в квартал Видима. На времето имаше 2 цеха тук в Априлци. И имаше много майстори, точари, шарачи. И след демократичните промени направихме тази малка работилничка и работим и двамата така по обем не много голям, но семейен бизнес, така да се каже. Керамиката е много стар занаят, който на времето хората някои семейства са издържали от този занаят. Предимно са правили съдови за бита, като вземем стомна за вода. Хората са ходили на кладенците, наливат водата в стомната и самият керамичен съд държи водата студена. Правили са рахатки, които тези рахатки представляват един много красив съд, ще ви го покажа после, стар много, над 100 години е. И с него се носили храната на полето. Чашите за вино, чашите за ракия са правили чини и купички. Предимно децата са били много на времето, по 3-4 деца в една паница са сипали да се хранят. Керамичните изделия, след като са ги изработвали на крашното колело, има няколко вида декорации. Например, с фиба са декорирали самите съдове. След това шаренето се е извършило и декорацията с рог. Рог, това значи от животно и вътре в рогът се слага самата ангоба и шарят съдовите. По-късно вече се възновяват нещата и почваме с тези туби. Много така известна става керамиката между 70-те и 80-те години и се прави голям износ за нашите социалистически страни. Тук за Поморето, предимно за туристите. Също се изработват керамични фигурки от, например, ние тук сега сме направили, ще ги видите,
кученца, зайчета, виждали сте ги тези големите патенца и така. Сега аз ще ви покажа как се точи, само че не на колело, което е ръчно, а на електрически мотор. И ще видите, ще работим заедно с вас няколко други предметчета и след това ще дойде някой майстор, който да се научи да ви да на смените. И пускайте сега там колелото. Сега ще направим една вазичка. Най-важната работа в гранчарството е ръцете да са мокри и топката от глина, която е, та, да е от хубава глина, да се центрова. След като се центрова, се пробива с пръстите. Ето така. И леко по лека започваме да изтегляме нагоре. А ще направим една вазичка. Това помощно средство на времето старите майстори са използвали дървена цикла, се казва, от дърво. С него са заглаждали, а сега вече ламаринки, които по... Моята съпруга и аз членуваме в занаятчийската камара, ето ми майсторските свидетелства. Значи вярвали сме се на изпити. По-рано бехме членове на за другата на майсторите, но това вече не съществува. И сме членове на занаятчийската камара. Значи това е една миниатюрна вазичка. Сега, за да отрежем, трябва да имаме тези очица. Ето, това е малко-малко. Хваляме. Значи днес, утре като предстои, на другия ден се обръща, заглажда се дънцето и вече шарачката, която е, търси влажността на самия съд, да стане както са сега тези пепелничета там, за да може самата глина да издържи влажността, да не се спука. Значи търси се влажността. Сега ще направим нещо друго. Значи в този занаят трябва да имаш така желание, тръпка. Инак, както казват хората, нямаш ли желание, на сила не става. Труден е. Той е един от на времето хората са ходили чараци. И най-трудният занаят е бил златарството. Значи там са включили около 10 години на занаят, а при керамиката на 6-7 години са получавали вече там черак, калфа и така нататък. Това е една чашка.
Побутах някъде ти очица да отвънка на масичката има тел. Не ме да сети. А, ето, ето, намедих. Намедих. Какво ще ни покажете днес? Днес ще ви покажа една от най-старите шарки. Това е троянската капка и балканския букет, които шарки са от, може би, от 30-те години на миналия век, понеже преди това са шарили хората с рогове и шарките са били по-разлати, не са можели да ги правят по този начин. Но в 30-те години започват да излизат ето тези помпички и в Троян усъвършенстват троянската капка и балканския букет. А какви бои се използват? По принцип се използват земни, натурални бои. Понякога се слагат отцветители, които са в нос от Чехия, от Италия. По-голямата част са изкопаеми самите бои от специални кариери и защото всяка една глина не може да се направи за боя. А вие имате ли любима шарка? За мен всичките шарки са любими, понеже когато се изпече да стане готов предмета и като видя как е лъснал и на мен ми прави удоволствие да го видя този предмет, а още повече се радвам, когато като дойдат клиенти да го закупят и му се радват много повече от мен. За мен всичките шарки са ми еднакви, всичките са ми любими. Коя шарка е най-трудна според вас? Ами тази, която ще ви покажа в момента. А може ли да видим сами? Сега ще ви покажа и ако искате, даже след това мога да ви дам и вие да се пробвате да направите по някоя шарка. Добре, да започваме. Първо центроваме предмета, след което нанасяме, това се казва ангоба. Нанасяме ангобата. Сега ще пуснем спирали. Едната ще бъде на вътре. Другата ще бъде навън. Правим подготовка за балканския букет. А тук отвън ще направим спирала нагоре, която ще бъде за троянската капка. Ето сега пускаме капки. Изтегляме с сламката нагоре. Сега тук вътре започвам да правим балканския букет.
Ето сега в момента ви показах две шарки на едно. Харесаха ли ви? Да. А сега ще работим ли с някой от вас? Да. Хайде колежката да заповяда. Добре дошла. Добре дошла. Дай ми ръка. Сега ще центроваме, нали? Да. Така. Сега няма да се притесняваш, защото ти все още се учи. Ти, нали, до сега се учихме и може да ни стане точно както моята шарка, но всяко едно нещо става с опит. Колкото повече го практикуваме, толкова по-добри ще ни стават шарките. Сега ще видим ни докъде сме стигнали. Айде сега да хванем тубичката, двенките, да ти помагам го до някъде, а оттам насетне ти ще почни самичка, нали? Да. Сега по-вечно спиралите да. Навътре и после навън, нали? Да. Сега навън. Сега нагоре. И направим троянска. Сега какво правим? Тоже. Капката. Сега, така, по-малка кърчица, хайде продължавай сега вече, кърчето долу си бутай колелото, браво, смело. Много добре се справиш. Така, за малко го завъртим, да може да му сравним капките тук. Сега ще изтелим с сламката нагоре, пак кръчето отдолу. Така, сега започваме балканския букет. Да. Да направим един. Ай, продължавай с ним. Браво. Ето как набрахме цветята тук и ги подредихме на букет. Нали?
Браво! Много хубави букети, много добре ги разпредели. Сега тук и тук. Спокойно. Кръчето пак на крилото. Така. Браво! Сега с тънката сламка започваме с крило навътре. Така. Сега тук ще му сложим и на бяла точка в средата. И тук белите очички. И сега последно черните точки тук. После. Браво на майсторката! Доволна ли си? Да, много. Аз ти благодаря. И аз благодаря. И много бързо възприемаш. Поне един от вас дано ми поеми занаята. Неусетно стигнахме и до финалната права на днешната ни среща. Остана само да си дадем обещание, че много скоро пак ще се видим. Не пропускайте и следващото издание на Фолклорна трапеза, което по план е в началото на юли. До тогава, приятели, бъдете здрави!